Силно, Жоре, давай! Ама приближи се, не, оттам ще да... Така, вземете колата. Вземи колата. Хайде сега пък всички до рождение. Всички до рождение, бърза, заедно с всичката, бърза. Всички да погледнат към мене. Всички да погледнат към мене. И да помагат с ръчички. Всички да помагат с ръчички. Не се ръчички с върнала. Гледай към апарата на тази. Я сега по-малко усим да видяте. Супер! Сега ли да проведе това смешно физиономия? Сега да подаща? Сега не чита! Ще запазим се всичко и всички заедно ще го готови ли сте? Ето! Жоре, как е да избати топката, бе? Аз така както избати я дете топката. Я ви избати как е дете топката. Жоре ви избати как е дете топката, я ще го бати. Дайте да намажете. Жоре, я